Здравейте на всички! Днес ще си говорим за една интересна тема, свързана с фалшивите ревюта в Google. И сме на гости на Козина при Марио. Така че здрасти, Марио! Той ще ни разкаже какъв е неговия опит, какво се е случило и като цяло гледайте до края, защото идеята е да дадем няколко съвета, които са ви полезни и с които може да избегнете такъв проблем или съответно да си го решите до някъде. Така че, Марио, ресторанта скоро отвори. Абсолютно, да. Преди малко по-малко от месец. Даже месец. Да. Всъщност, готвач е грък. Кажи две думи за него. Екзекутив шефа. Да, готвач е от Кипър, има доста. И нашата концепция не е типичната гръцка концепция, е по-скоро модерна гръцка кухня в наш стил. Имаме и наша нотка. Не е средиземноморска храна, но не е типичното гръцко, което очакват всички, типичното морско синьо и така нататък. Да. Стефанос пък е екзекутив готвачът, той е в Солун, ако не се лъжа. Той е в Солун. Значи, какво се случи при вас с мненията? Нали, Google, всеки се регистрира в Google, това нещо е безплатно, може сами да си го направите. Единственото, което ви трябва е Gmail акаунт и с този акаунт си поддържате всъщност профила в Google. Сега, ти конкретно не се занимаваш, но кажи какво се случва с клиентите? Идват? Идват, прекарват си добре според мен, но тези повечето, които си прекарват добре и са доволни от храната, обслужването, атмосферата и от всичко останало, тези хора не оставят мнения в Google. Освен ако не се подсетят, разбира се. Да. Останалите, които идват и не е това, което очакват като типичната гръцка храна, таверна. Да. Реално, всеки като чуе гръцка концепция си представя тази таверна, която, нали, като ходим на почивка в Гърция, всички обичаме. Но реално като видят, че нашият ресторант не предлага точно такава услуга, някои от тях са разочаровани и да речем, че оставят лоши оценки, защото просто не са запознати с това, което предлагаме ние и не очакват нещо друго. Така, нали, това до някъде е и следствие на комуникация. Значи то се казва Козина Greek Eatery, нали, не се казва, че е таверна, не е таверна. Но въпросът е друг. В началото идват много хора, имаше много, в момента има към 100 мнения, от които има най-малко с една звезда. И нали, както знаете, в заведения БГ, общо ето доста често се занимаваме, освен с сайтовете, освен с рекламата, онлайн резервации и храната, помагаме на ресторанти при такива ситуации, в случая за Google рейтинга. Какво установихме? Установихме, че имаше много мнения, една звезда, и то на профили, които са с 2-3 мнения. Това са профили, които даже примерно италянец, който няма нито едно мнение в Италия, а пък има останали 3 в България и едно в Гърция. Това веднага трябва да ви е лампа, че има нещо странно в този профил. Имаше един случай с една салфетка, кажи за... Повечето от тези мнения, и според мен просто няма как да са за нашия ресторант, защото имахме едно мнение, в което беше снимана някаква обелка в една салфетка. Каквато салфетка ние тук в този ресторант нямаме. Ние работим с съвсем различни салфетки и като цяло от снимката се вижда, че това не е нашия ресторант. Да, те умишлено го правят, трябва със сигурност е умишлено, снимат другаде салфетка и слагат една звезда и всички след това се плашат, какво става там с пластмаса лишени храната. Да. След тази първоначална атака рейтинга беше паднал на 3.3, ако не се лъжа. Нали? От 1 до 5 те бяха на 3.4. Сега, взехме съответно мерки и една от мерките беше, общо всички бяха инструктирани на масите да казват, ако ви е харесало, моля ви, подкрепете ни, оставете 5 звезди. Абсолютно, защото като нов ресторант за нас това е важно. Да, това е едно нещо като съвет. Второ е, съвсем скоро в social го има това менюто, всъщност дигиталното меню, QR кода. Там също има линк, може да има линк, който да я пише Google и като натиснете линка да отидете и да оставите. Т.е. то да е до вас винаги да, въпреки че сервитьор един път ще ви го каже, вие ядете, прекарвате на тая маса 1 час. Тук ако седи един QR с дигитално меню и ви пише оставете Google рейтинг, шансовете са по-големи и проблемите съответно, шансове за проблеми има по-малко.
Още нещо интересно, случая, в който след атаката с една звезда, някой е оставил визитка, за да ви оправи рейтинга. Абсолютно, да. Имахме среща с едно момче, което остави визитка точно за това, за подобряване на рейтинга. Едва ли не, когато хората оставят по-ниска оценка, да се преработва по някакъв начин и да ни се дигне рейтинга. Така, да. Сега не може, нали, да твърдим изцяло, че този човек е, нали, дошъл с такава смисъл, но по принцип има такива практики и това да си го знаете, те не са в България. Даже в Англия имаше скоро едно репортаж за сваляне на рейтинг на заведения умишлено и когато някой каже аз ще ви го оправя бързо, това може да означава, че повечето рейтинги са оставени от акаунти, които този юзер има. Тоест този юзер може да влезне и веднага да махне 15 рейтинга с една звезда, което от 3,8 заведението ще стане 4,5 веднага. Накрая ще сте доволни, ще платили някакви купчени пари, ще останете доволни със сигурност, но ще бъдете измамени. Да, и то става въпроси за обвързване с такива хора, защото те и в дългосрочен план си предлагат услугите, така че... Това е малко като Music Auto. Веднъж като им платиш и те винаги те преследват и винаги идват. Нали, това искаме да го покажем също. Отворили сме, вие ще видите картината, съответно ще превключиме. 5 звезди, 5 звезди, 5 звезди и ето веднага виждаме мнение една звезда. Другото важно... Цяло ние се стремим да предлагаме услугата за тези 5 звезди, че и за повече. Реално, наистина, повечето от мненията, които са без снимки, без описание, без конкретика, не разбирам и не мога да разбера откъде идват. Ето го, значи някой ви е оставил с много малко мнения, 7 мнения, една звезда. Казва, че уникална била визията, храната, една звезда ви остя. Сервитьорът бил неучтив, арогантен и било неприемливо. 40 минути за совлаки чакали. Това възможно ли е? Не. Да, значи при нас храната е прясна, по принцип отнема малко повече време, но ние учим сервитьорите си да сервират храната така, както трябва да се сервира по принцип. И тайминга е нещо много важно за нас. Mm-hmm. Но това да се чака храна по 40 минути е абсолютно невъзможно, защото най-малко хората са си поръчали, да речем, салатка преди това, някое предястие и ние не можем да им занесем суфлакито заедно с тези две неща, да изстива на масата и след това да не им хареса. Затова го правим по този начин, че първо да си хапнат салатката и когато приключат със салатата, основното им е на масата вече. По това се вадя веднага извод. Не може да кажеш добре беше обстановката, добре беше храната, и един учтив сервитьор тук ни развали всичко и оставяме една звезда. Това веднага означава, че това е фалшиво мнение и са ви атакували с точно такива. Друго, което се сещам, имаше едно мнение, което е генерирано огромно, дълъг текст. Сеща се кажете, някой е бил толкова разчарован, че е седнал и е написал есе. Нищо подобно беше написан с ChatGPT, така че и това да си го знаете. Той е влезнал в чата, за секунди е написал, бях в ресторант в центъра на София, казва се Козина, напиши ми едно гадно мнение. Бог, чата му дава, как го проверихме това, между другото много лесно, в интернет имате такива сайтове, където като сложите текста, може да ви каже дали е написано с изкуствен интелект и е написано от човек. Така че тук имаме едно голямо доказателство за системна атака. Било то за някой, който иска да си остави визитката и срещу някакви пари да оправи много бързо рейтинга, имайте го това нещо предвид, или просто конкуренция. В случая ние си мислиме, че е от двете, защото нали, има групи заведения в София, които масово влизат, имат си акаунти и слагат една звезди на други ресторанти в подобна категория. Затова няма да говоря как сме го открили, но може в друго видео да го направим това нещо. Беше едно проучване в TripAdvisor, където от 40 мнения в едно заведение открихме, че 35 са фалшиви и само 5 истински. Проследихме всеки един акаунт, но вие знаете, че това нещо се случва, за това се говорим. Така че, пак да пообобщиме, хубаво е сервитьорите да напомнят, че има такава възможност клиента да се отблагодари, като остави 5 звезди. Хубаво да има дигитално меню в формата на QR и под него да пише оставете мнение за нас. И хубаво е да сте собственик на вашия акаунт в Google.
Ако това не знаете как да го направите, пишете ни в YouTube, пишете ни заведения БГ, контактите ги има, ще ви помогнем, трябва само да има Google акаунт при вас. Другото, което имаше един случай с също когато залагате на инфлуенсъри. Имаше тук един случай, пълна маса и човека беше шернал в интернет. Наистина работи това, дойдоха много хора в заведението. Обаче това, което забелязахме, че дойдоха хора, които очакват да се наедат с такива порции. На много ниски цени. На много ниски цени. Така че, когато викате някой, мислете внимателно какви хора викате. Този човек има ли или нали, инфлуенсърка, каква аудитория има. Хората за какво гледат? Защото показва дупе нали, и цици в Инстаграм. И съответно има 20 000 фолуара и тия хора, които ще дойдат тук с какви очаквания са. Или той човек, който прави Google ревюта, има нали, посещава хубави ресторанти или посещава всичко, или посещава лоши ресторанти. Нали, лоши, сега не може някой да се обиди, но тук е въпрос на кухня, въпрос на ниво, въпрос на цена и качество. Значи много от коментарите бяха защо, това си говорихме за кебаб, 25 лева на порцията. Нещо такова, да. Отсреща в кебабчийницата мога ги поръчате за 4 кебабчета за 6 лева, тук са 20 и няколко лева. Да, но отсреща в кебабчийницата не може да знаеш от какво месо е този кебаб, докато ние работим наистина с качествени продукти и реално тези цени, които сме пуснали, са най-компромисния вариант на цените, които можем да пуснем, защото наистина държим на качеството, внасяме си продукти от Гърция и такива продукти тук не може да намерите. Да, и още един съвет. Добре, окей, извикали сте някой, намерили сте инфлуенсър. Между другото ще сложим линк, имахме една тема специално за инфлуенсъри, че се искат не малко пари, някой път не се искат пари, което за вас е плюс и трябва да го използвате, но задължително нали, в това ревю трябва да се казват и да искате да се кажат неща. Това са неща, които може да направите лесно и да отговаряте. Това го изпуснахме, да отговаряте на мнения. Значи отговарянето на мнения как става? Когато имате този профил, може да си направите 3, 4, 5 заучени такива за добър клиент. Ние имаме такива. За доволен клиент, благодарности, че сте дошъл, да го поканите отново, да му напомните какво е било старанието, когато сте отворили ресторанта, защото казахме, нали, двама готвачи, един от Кипър, други от Гърция, Солун, които са работили навсякъде, които имат работили са в Мишлен звезда ресторанти. Тоест, това нещо дори в положителния отговор го включете, защото този човек трябва, да, супер, аз затова беше наистина толкова вкусно, явно, нали? Научава историята на ресторанта чрез обратна връзка към неговото ревю и съответно го каниш да се върне този човек. Защото той така не че е дал 5 звезди. Другото, което е да имате отговор за хейтър. Що да не е? Хейтър, някой е влезнал, написал да имате такъв отговор, някой се оплаква за цена. Ами напишете, нали, защо са такива цените. Тоест, коства ви малко да си напишете 5 различни отговора и да дадете тази задачка, било то на някой от заведението. Според мен дори да го даде някой от персонала, който има достъп до Google, може да го направи това. Абсолютно, да. Не е толкова сложно. Другото е може да плащате някой за поддръжка, просто да ги гледа тия неща и да репортва. Като репортването не е гаранция, че ще ви изтрие мнението. Няма да ви изтрие мнението. Просто когато го правите от няколко акаунта, имате някое наистина набиващо се научи мнение, използвайте различни акаунти. Примерно Марио, влизаш в твой акаунт, казваш на колежката и тя да влезне, собственика влиза, управителя влиза. На мен често ми звънят, защото ние сме няколко човека в екипа и по този начин те изтриват мнения. Но пак не става за ден-два. Така че много ти благодаря, че сподели за тази практика и радвам се, че тук сте вкарали част от изпращането на клиента, да го поканиш пак и да му поканиш да остави 5 звезди. Така че благодаря ти, Марио, и за представянето. Козина, иначе ресторантът е Козина, който иска да заповяда. Това не е типичен гръцки ресторант. Благодарим ви, гледайте ни. Лайк, ако нещо не ви харесва, може да ни оставите и така надолу. Коментирайте, мен ме познавате покрай заведения БГ. Имаме решения за сайтове, имаме решения за онлайн резервация, имаме решения за поръчки на храна, 15% комисионни. Така че това е. Благодарим ви, до следващия подкаст.